Представете се, моля. Здравейте, аз се казвам Десислава Христова и съм майката на Ивайло. Добре, как научихте за нас? Ами съвсем случайно в интернет. В интернет. Каква беше причината да се спрете точно на нашата стая? Защото ми се стори много интересна и подходяща за 10-годишния ми син. Страхотно. Насочени сме точно към деца на 10 до 13 години. Добре, споделете как ви се стори цялостната организация, комуникацията с нас? Организацията е супер. Хората се погрижиха за всичко. От нас се изискваше само настроение. Страхотно. За децата след играта изглеждат много щастливи. Добре, много ви благодаря за това интервю. Ще ви очакваме в новата ни стая, която се надяваме да е готова през есента. И това беше всичко от нас. Очаквайте ни до година.